Здравейте, YouTube! И сега ще ви покажа как да инсталирате Counter-Strike 1.6 Professional Edition. Така, натискате върху инсталацията и разбира се, ще се изтеглите от замунда. Цъквате Run. Изчакайте още малко и сега ще си пусне инсталацията. И ето, пусна се. Така, тук има английски, има и български. Но български не работи, затова на английски си го оставяте и цъкате OK. После цъкате Next, Browse. Аз по принцип моята игра се слага в моя компютър D. Но вие както си изберете. Може и в C, може и в E. Но аз я слагам в D. Това е урок номер 1. Както мой приятел каза, ще правим клипове на игри и ще ви учим как да инсталирате игри. Така, слагате си и тук. Тя играта е с папка, така че няма нужда да й правите папка. Цъквате Next. Това си го ставите така, не слагайте тикче. Цъквате Next. Това е, ако махнете тикчето, няма да имате иконка на десктопа, а ако го оставите, ще имате. Аз си го оставям и две така. Next. И после Install. И добре, ще се върна след малко. Добре, отново съм тук. И ето. Това, като оставите това тикче, като натиснете Finish, играта ще ви се включи. А като махнете тикчето, няма да ви се включи веднага, но вие после ще се включите сами. Аз не искам да ми се включа веднага, така че цъквам Finish. Добре, това беше от мене. Надявам се клипа да ви е харесал. И